благодарим Господа. Добро утро, уважаеми зрители на Българската национална телевизия. Честит празник! В днешният празничен неделен ден, шестата неделя на Великия пост, църквата празнува големия християнски празник Вход Господен в Йерусалим. Чухме началният възглас от началото на Светата Божествена литургия. Миром Господу помолим се! Празникът Вход Господен в Йерусалим, нашият народ нарича също така Цветница или Връбница. Освещни мире, спасени душ наши, Господу помолим се! Защото по време на богослужението се благославят върбови клонки, които символизират палмовите клонки, които децата в Йерусалим са носили в израз на тържественото посрещане, радостта. И възвеличаването на Исус Христос като Спасител, Изкупител и очакваният Месия. Освятейшем Отце нашим Неофите, Патриарше Българстем, освятейшем Българстем Синоде, о високопреосвещеннейшем Митрополите нашим. Тържественото богослужение се възглавява от митрополит Антоний. Който виждаме заел своето място в центъра на храма. Благочестивим и православним българским народе, в Христу любиме го войстве, Господу помолим се! В момента също така се изпълнява великата ектения от дякона в началото на богослужението на Светата литургия. Господу помолим се! Господу помолим се! Архиерейската света божествена литургия започва по този начин в центъра на храма, което е отглас от древния богослужебен чин, когато епископът е бил посрещан. Епископът, архиереят, който възглавява богослужението, в тези начални молитвословия и о спасени Господу помолим. Той заедно с Божия народ и с другите свещенослужители влиза в храма и първо в кораба на храма се извършват тези молитвословия. И потоки беззакония смутившия нас и сушити, Господу помолим се. А сега в момента чуваме специалните молитви, които Светият Синод внесе в Светата литургия за закрила от Бога по време на пандемията. Скоро изяти нас от сите смертни и от болезни, а добих избавити, Господу помолим се. Виждаме как дяконът чете тези специални допълнени за извънредната ситуация молитви. Продължите рабом своим покаяния времея,
и не безгодно, ако неплодную смоковницу посещи, но благосердием окопати и милосердие росою напоити, плодов покаяния и обращения наше человеколюбно, еще ожидая, Господу помолим се. Точно преди една година, преди тези големи празници, Цветница и Великден, Светият Синод внесе специалните молитви в ектениите. Гнева беди нужди, Господу помолим се. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатию. Молитвите за избавление от бедствието и изпитанието на епидемията се произнасят два пъти в Светата литургия. Ще ги чуем отново по време на сугубата ектения. Славною Владичицу нашу Богородицу и Присну Деву Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Също така остават в сила и всички други мерки за празничните богослужения, които имат за цел предотвратяване на заразяването при събиране на обществени богослужения в българските храмове. Това е спазването на дистанция и спазването на мерки за дезинфекция. А също така в днешния ден благословението на върбовите клонки ще бъде извършено извън храма, на открито, за да се избегне събирането и струпването на хора на едно място вътре на затворено пространство в храма. Сега в този момент виждаме как свещениците според своето старшинство получават благословение от предстоятелстващия архиерей митрополит Антоний и по реда на своето старшинство заемат своето място в светия олтар около светия престол. Заедно с негово високо преосвещенство, западно и средноевропейски митрополит Антоний, в богослужението участва и мелнишки епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод и председател на църковното настоятелство на Патриаршеската катедрала Свети Александър Невски. Виждаме тези върбови клонки, които архиереите държат в ръцете си като знак за това символично съучастие в радостта на йерусалимските деца и това, което църквата е установила за днешния ден, всички християни с тези върбови клонки да изразят своята радост в днешния празничен ден. Сега богослужението на Светата литургия продължава с малката ектения. Себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предадим. Изпълнението на църковния хор на днешното празнично богослужение звучат песнопения и църковни музикални произведения от големите православни композитори Чайковски, Добри Христов.
постоянно в богослужението, в химнологията на празника чуваме тези думи от евангелския разказ. Осана в висините, благословен е идещият в името Господне. Думите, които децата в Йерусалим изразяват като приветствие, посрещане на Исус Христос, след като Той е извършил най-голямото чудо, възкресяването на Лазар. И всъщност палмовите клонки, а при нас върбовите клонки, изразяват вярата и изповядването на истината в Исус Христос като победител над смъртта, а от друга страна възкресяването на Лазар е като една подготовка и за Христовото възкресение. И затова празникът Светница, вход Господен в Йерусалим, вече носи предчувствието и на Христовото възкресение, защото в центъра на радостта и молитвеното последование е именно радостта от победата над смъртта, изповядването на силната и твърда вяра в Исус Христос като победител над греха и смъртта. Славною Владичицу нашу Богородицу и призну Деву Марию, со всеми святими помянувши сами себе и друг друга, и весь живот наш Христу Богу предади. Чуваме ектениите в изпълнение на двамата дякони, застанали от двете страни на царските двери пред иконите на Исус Христос и Света Богородица. Да, виждаме и празничната икона, украсена с цветя. Цветята като елемент и атрибут от богослужебната украса в този ден също така имат едно символично значение, духовно значение. Църковните учители посочват, че на този празник в душите на християните вече разцъфват като духовна пролет духовните добродетели като благоуханни цветя, и в израз на тази духовна радост вече в края на Великия пост, защото празникът Цветница, вход Господен в Йерусалим, вече е в края на Великия пост и преди Страстната седмица. Цветята, радостта изразяват тази духовна пролет, която идва в душите на християните като резултат от продължителния 40-дневен пост, а също така и като едни духовни добродетели, с които ние трябва да навлезем в Страстната седмица и подготовката за празника Възкресение Христово. Виждаме тази празнична атмосфера с множеството свещенослужители, църковно служители. А сега се извършва и малкия вход с ето чуваме това песнопение. Благословен гради во имя Господни. Благословен е идващият в името Господне. Виждаме как в песнопението се съчетават така нареченият антифон «Спаси ни, Сине Божий, ти, който влезе в Йерусалим
Христи, който беше посрещнат в Йерусалим. И в този момент предстоятелстващият архиерей благославия вярващите с трикирите и дикирите, двусвещника и трисвещника. И той заема своето почетно място по старшинство в Светия алтар, като сега и от Солея отново благославия вярващия Божий народ. И след малкия вход вече всички свещенослужители отиват в Светия алтар, най-святото място на православния храм, където виждаме в момента по време на така това тържествено обикаляне на Светия престол и покадяване с дикирите и трикирите се ознаменува. Началото на този момент от учителната света литургия. Сега предстои да бъде прочетено апостолското четиво за днешния празник, което представлява послание на апостол Павел до Филипяни от 4 глава, където всъщност апостолът призовава християните как трябва духовно да се радват в своята вяра и с какви добродетели в сърцата да подготвят, да се подготвят за посрещането на Спасителя. А чуваме и църковния хор, който пее постоянно тези думи: Осана в висините Богу, благословен е идещият в името Господне. На престоле на небеси, на живят и на земли носими, Христе Боже, ангел отваление, идете во спевание, прияле си зовущите, благословене си грани, Адама возвати. Сега чухме празничният кондак заедно с празничния тропар. Тези песнопения разкриват смисъла на празнувания празник. В него се казва: на престола на небесата ти седиш, Господи, и на жребчето, на ослето седнал, влизаш в Йерусалим, където децата те приветстват с ангелската песен: слава в висините Богу и на земята мир, между човеците благоволение. Сега така нареченото Три Святое: Свети Боже, Свети и крепки, Свети и безсмъртни, помилуй нас, което се изпълнява трикратно.
Виждаме този тържествен, катедрален, богослужебен ред на църковно пеене, при който хора и свещенослужителите от Светия алтар се редуват в един своеобразен диалог в изпълнението на песнопението. И по този начин целият храм се изпълва с тази красива църковна музика, която е част от цялостното богослужебно действие и цялото духовно настроение, заедно с цялостната богослужебна украса, химнографията и иконографията на храма и текстовете от Евангелието и проповедта. Всички тези елементи изграждат духовното послание на празника. Богослужение, както го виждаме, е запазено още от древната църква, особено от времето на император Юстиниан, когато в Константинопол е изградена голямата катедрала Света София. Този катедрален, столичен, азматичен ред или чин призри с небесе и вижд, и посети виноград се и утверди, егоже насади десница твоя. А сега ще чуем трикратното благословение, което архиереите отправят към вярващия Божий народ. Господи, Господи, погледни от небесата и благослови това духовно лозе, което Твоята десница насъди и укрепи това духовно лозе. Господи, Господи, призри с небесе и виж, и посети виноград се и утверди, и Боже насъди десница Твоя. При архиерейското богослужение, при архиерейската света литургия, архиереите извършват това благословение. В случая двамата архиереи, митрополит Антоний и епископ Герасим, като най-старши и предстоятелстващи богослужението. Призри с небесе и виж, и посети виноград се, и утверди, его же насади, десница твоя. Тези думи са изключително вълнуващи, тържествени, защото архиереят призовава Бог, Божията десница, която е насадила и утвърдила вярващите като едно духовно лозе, по думите на Спасителя. Църквата и членовете на църквата в Евангелието се оприличават от Исус Христос на плодородната лоза, която е сам Господ, а пръчките, които трябва да дават добър плод, са всички християни, затова се нарича лоза или лозе църквата. И сега отново чуваме това благословение. Господи, спаси благочестивите, на църковно-славянски език, благочестивия е в множествено число. И това е едно благословение отново за спасението на всички вярващи, които са се събрали заедно на съборното богослужение. Виждаме това тържествено, празнично, богослужебно изпълнение на всичките тези
Евангелско молитвословие от чино последование на Светата литургия и то в един катедрален вариант в столичната най-важната за Българската православна църква Патриаршеска катедрала. И духови твоему прокимен глас четвърти, благословен, който иде в името Господне, Господе Бог и Иосия, славете Господа, защото Той е благ, защото милостта Му е вечна. Сега ще чуем апостолското послание. Из посланието на светия апостол Павла до Филипяни чтение. Братя, радвайте се винаги в Господа. И пак ще кажа, радвайте се. Вашата кротост да бъде известна на всички човеци. Господ е близо. Не се грижете за нищо, но във всичко чрез молитва и моление с благодарност откривайте пред Бога своите просби. И Божият мир, който надвишава всеки ум, ще запази вашите сърца и мисли Христа Исуса. Проче, братя мои, за това, що е истинно, що е честно, що е справедливо, що е чисто, що е любезно, що е достославно, за това, що е добродетел, що е похвала, само за Него мислете. Което научихте, приехте, чухте и видяхте в мене, това вършете и Бог на мира ще бъде с вас. Чухме този изключително важен пасаж от посланието на апостол Павел до филипияните. Християните в град Филипи в северна Гърция в днешно време, близо до град Кавала. Това са първите християни в Европа, на европейския континент, след като апостол Павел преминава в своето благовестническо пътешествие в Средиземноморието от малоазийските градове, където основава християнски църкви, на Балканския полуостров. Благослови, Владико, благовестителя Святаго Апостола и Евангелиста Йоанна Богослова. Бог молитва ми Святаго Славного и Всехвално, Апостола Евангелиста Йоанна Богослова, а да с Тебе глагол благовествующ Тебе силою много во изпълнение Евангелия возлюбленого Сина Своего, Господа Бога и Спаса нашего, Иисуса Христа. А сега ще чуем евангелското четиво за днешния празничен ден, за влизането на Исус Христос в Йерусалим. Евангелието е от Евангелие според Йоан Богослов, 12 глава, където е разказът за входа от Господен. От Святого Евангелие чтение. А
6 дни преди Пасха Исус дойде в Витания, дето беше умрелият Лазар, когото възкреси от мъртвите. Там му приготвиха вечеря и Марта прислужваше, а Лазар беше един от седналите с него на трапезата. Мария пък като взе литра нардово чисто драгоценно миро, помазано зете Исусови, из косата си отрино зете му, и къщата се напълни с богоухание от мирото. Тогава един от учениците му, Юда Симонов Искариот, който щеше да го предаде, рече: защо да не се продаде това миро за 300 динария и парите да се раздадат на сиромаси? Това каза той, не че се грижеше за сиромасите, а защото беше крадец. Той държеше ковчежето и крадеше от онова, което там пускаха. А Исус рече: остави я, тя е запазила това за деня на погребението ми, защото сиромасите всякога имате при себе си, а мене не всякога. Голямо множество юдеи узнаха, че е там, и дойдоха не само заради Исуса, но за да видят и Лазаря, когато той възкреси от мъртвите. А първосвещениците се сговориха да убият и Лазаря, защото поради него мнозина юдеи ги напускаха и вярваха в Исуса. На другия ден тълпи народ дошли на празника, като чуха, че Исус иде в Йерусалим. Взеха палмови клончета и излязоха да го посрещнат, като викаха: Осана, благословен идещият в име Господне, царят Израилев! А Исус, като намери едно осле, въседна го, както е писано от пророк: не бой се, дъще Сионова, ето твоя цар иде въседно осле. Учениците му и с първом не разбраха това, но когато се прослави Исус, тогава си спомниха, че това беше писано за него и това му бяха направили. Множеството, което беше с него, когато той извика Лазаря из гроба и го възкреси от мъртвите, свидетелствуваше. Затова го и посрещна народът, защото бе чул, че той стори това чудо. Мир ти, благовествующи му. Чухме евангелското повествование за днешният празник, което се съдържа в Евангелието според Йоан Богослов, 12 глава. И то ни въвежда вече и в следващите събития от Страстната седмица. Сега ще чуем празничната проповед на митрополит Антоний за днешния... Обращение на Негово Светейшество българският патриарх Неофит за 6-та неделя на Великият пост, вход Господен в Йерусалим, 25 април 2021 година, град София. Възлюбени в Господа, братя и сестри, в края на Светата Четиридесетница, изправени заедно с Господа и с цялата Божия църква пред Йерусалимските порти, днес ние отново съпреживяваме началото на най-важната и на най-решаващата седмица от богочовешката история. Седмицата, в която ни предстои да станем свидетели едновременно
и на най-висшата изява на Божията милост и любов и на най-дълбокото падение и ожесточение, до което някога е достигал човекът, предавайки на поругание и позор на кръсна смърт своят Господ, Изкупител и Спасител. Осъждайки този, който доброволно понизи себе си и прие човешката природа и живя между нас, за да ни помири с небесата и да обнови своя завет с човечеството и да ни върне обратно всичко онова, което някога беше изгубено поради греха на прародителите. В този ден на особена радост, но и на дълбока тъга и горест, поради предстоящите Христови страдания, Светата Църква настоятелно ни приканва да се уподобим на децата, които с чисти сърца и неподправена радост приветстваха Господа, влизаш в Светият град, смирено възседнал осле, както и на всички онези иерусалимци, които в покрива на своята вяра, надежда и любов подстилаха пред Него дрехите си и хвърляха в Неговите нозе палмови клонки и в радостта си възгласяха «Осана, Сино Давидово, благословен, идещият в име Господне, Осана в висините». Ние знаем, че през предстоящата седмица тази радост временно ще отстъпи пред болката и мъката, които ни предстои да преживеем заедно с нашият Господ. Защото тази седмица ще е време на страдания. Време, когато по Божие допущение ще царува княза на тоя свят. Когато Син Човечески ще изпие до край чашата на осъждането и охулването, на поруганието и на най-голямата неправда, случвала се някога на земята. Чашата и участта, която само той бе в състояние да понесе, за да може накрая тридневен да възкръсне властно, надвивайки над цялата гордост и завист и омраза на този свят, над цялото привидно и временно господстващо в него зло. Всичко това трябваше да стане, за да се изпълни всяка дума написана за него, за да се сбъднат пророческите писания. През предстоящата седмица, когато само още малко ни дели от кулминацията на земният път на Спасителя, броени дни преди прославата на Сина Човечески, ние ще се съсредоточим още повече нашето духовно внимание върху това, което предстои да стане заради нас и заради нашето спасение. Ще станем свидетели на прогонването на търговците от храма. Ще чуем последните поучения и пророчества на Господа, заедно с осъждането му от Синедриона. Ще присъстваме заедно с светите апостоли на Тайната вечеря и в нощта на предателството ще скърбим в съкрушение в подножието на кръста, заедно с Неговата Света Майка, Пресвета Богородица, и ще извървим заедно с праведните Йосиф Ариматейски и Никодим трудният път до хладният гроб. Но през цялото време ще знаем, че това не е всичко. Ще помним и ще знаем, че в края на пътя на скръбта и болката, възкръснал от мъртвите, ни чака победителят на цялото зло на този свят и на последният враг, който трябва да бъде унищожен – смъртта. До тази радост не дели само една седмица. Нека бъдем достойни за предстоящото да се случи през тези единствени по своята важност дни. Да живеем така, както подобава на истински Христови ученици, следващи вярно стъпките на своят Божествен Учител. Да стоим далеч от всяко зло и от цялата суета на този свят, пребъдвайки в сърдечна молитва и в най-дълбок размисъл над всичко, което Той е сторил за нас, пазейки ясното съзнание,
че Господ Иисус Христос остава с нас и сега, и през всички дни до свършъка на света. А най-много от всичко в този пресветъл ден да не забравяме радостта, както ни напомня днес апостолът. Радвайте се винаги в Господа, и пак ще кажа, радвайте се, Господ е близо. Осана в висините, благословен е идещият в име Господне, честит и благословен празник. Амин. Чухме патриаршеското празнично послание за днешния голям господски празник, вход Господен в Йерусалим, което беше прочетено от негово високо преосвещенство, западния и средноевропейски митрополит Антоний, който предстоятелства богослужението от името и с благословението на негово светейшество, както се полага от патриаршеската катедрала. Прозвучава и патриаршеското благословение и получение за днешния ден. Молим ти се, услиши и помилуй. Сега Светата Божествена литургия преминава към сугубата ектения. Помилуй нас, Боже, по велици и милости Твоей. Молим ти се, услиши и помилуй. Тази сугуба ектения църквата се моли усърдно. И о Христолюбиве го воинстве от държаве победе пребивани, мире, здрави, спасени их, и Господу Богу нашему най-паче поспешити и пособити им во всех и покорити под нозе всякаго врага и супостата. Еще молим ся о святейшем оце нашем Неофите, Патриарсе Болгарстем, освятейшем Болгарстем Синоде, о високо преосвещенейшем митрополите Антоние, о преосвещенейшем оце нашем Герасиме, о братях наших свещеницах, свещено монасек, свещено дяконик и монасек, и о всем у Христе братстве нашем. Согрешиху му и беззаконно ваку, ми се го ради праведни Твой, не постиже нас Господи Боже наш, и се смертне обидена си кладом и вратом приближи ком ся. Но к Тебе, Богу нашему, в болезни наши умилно вопием, пощади, пощади, люди Твоя, и не погуби до конца смирено, молим Ти се, услиши и помилуй. Паче всех согрешихом Тебе и беззаконно ваком, владико, и аще покаяние не стяжаком, предложение наше вместо покаяние прими, и на милост преложи ся смертоносного недуга, и болезни люди, яко всесилен свободи ръби Твоя, болезне ностенящия, молим ти се скоро, услиши и помилуй. Чухме отново специалните молитви за закрила от епидемията. Сте благочестно лежащи и посилу православник и всех преждепочивших от всеки братя, еще молим ся о милости, жизни, мире, здрави, спасени, посещени и прощени, оставени грехов, рабов Божи, всей благочестиви настоятели, брати, святаго храма сего, еще молим се от благоносящих и добродеющих во свете ми всечестен храме сем, труждающих се, поющих и предстоящих люде, ожидающих от Тебе великие и богатия милости. Яко милостив и человеколюбец Бог и Святове славу силаем, Отцу и Сину и Святому Духу нині и присни во веки веков. Паки, паки, миром Господу помолим ся. Ектенията и молитвите за закрила от епидемията се произнасят от дякон Деян Короновски, който също така по професия е лекар в една от столичните болници. Яко да поддържава Твоя сега храни ми,
Тебе славу воссилаем, Отцу и Сину и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Този момент Светата Божествена литургия преминава от първата учителна част или литургия на Словото, по време на която чуваме новозаветните послания от апостолите и евангелските четива и последования за живота на Исус Христос и Неговото учение, които са поучителните слова, които църквата отправя към вярващите. И сега тържественото богослужение преминава към втората тайно-извършителна част на Светата Божествена литургия, по време на която се извършва така нареченият евхаристиен канон и се принася хляба и виното като дарове, донесени от вярващите, принесени на Божия престол, за да бъдат претворени и осветени според заповяданото от Исус Христос на Тайната вечеря в Негов спомен и за продължение на Христовото изкупително дело и възпоменание на Тайната вечеря, християните да извършват това таинство на Светата Евхаристия по време на Божествената литургия. Всъщност това е най-важното сакраментално действие, тайно-извършително действие в Божия храм. Сега църковният хор изпълнява песнопението Иже Херовими. Свещенослужителите тържествено умиват своите ръце и благославят вярващите и изпросват техните молитви, за да се удостоят с Божията благодат, Божията милост, да извършат това велико приношение, това жертво приношение пред Бога, което сам Господ Исус Христос е извършил веднъж и завинаги за човешкия род, като е принесъл себе си на кръста и е заповядал като възпоменание и продължение в църквата да се извършва от апостолите и техните ученици, от епископите и презвитерите за освещаването на Божия народ и за причастяване с светите дарове на тялото и кръвта Христови, които се освещават и претворяват под вид на хляб и вино по време на тайно извършителното действие на възношението на евхаристийния канон. Църковното песнопение, което чуваме, Иже Херовими, съдържа молитвата на вярващите да бъдат удостоени от Бога, както херовимите принасят на небесата това велико служение на Бога. Така и ние тук на земята, събрани в храма, да изоставим в този момент всички житейски грижи, всички попечения за земното, за тукашното,
съществуване и да се издигнем с ума и сърцето към Бога. Затова и ще чуем по време на възношението, на анафората, тези думи, да издигнем сърцата си към Бога, да благодарим на Бога. Виждаме и свещенослужителите от храмовото духовенство, от отец Антоний и отец Костадин, които се служат заедно с митрополит Антоний и епископ Герасим също с този поклон пред вярващите изпросват техните молитви за общото съборно молитвено приношение на великото таинство на Светата Евхаристия. След като бъде извършен великия вход с пренасяне на хляба и виното, който виждаме в момента, се извършва от всички църковнослужители и подиакони, диакони, свещеници и архиереи. Правителствующий синкалит и христолюбивое наше войство, да поменет Господ Бог во царстви своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Архиерейство Твое, високо преосвященнейший владико, да поменет Господ Бог во царстви Своє, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Святейшего Отца нашего Неофита Патриарха Болгарского и Митрополита Софийского, Святейший Болгарский Синод, Преосвещеннейшего Герасима епископа Мелнишкаго, со освещенним им клиром и богохранимой паствою, весь прич церковни, весь священческий, диаконский, монашеский чин, да поменен Господ Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно во веки веков, весь благочестивый и православный богарский народ, правительствующий синклит, христолюбивое наше воинство, благоверного и христолюбивого царя нашего Симеона, звез царствующих дом, да поменен Господ Бог во царстве Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Високо преосвещеннейшего митрополита Антония, западно и средноевропейско, с освещеним его клиром и богохранимо его пастию, да поменет Господ Бог во царстве Свое, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Чухме възпоменаването на всички духовници, предстоятеля на Българската патриаршия и всички починали български предстоятели, български царе. Блаженно почивших православних царей български, блаженно почившего освободителя нашего императора Александра Николаевича и всех воинов пачих на поле брани, за веру и освобождение Отечества нашего, да поменет Господ Бог во царстве Своем, сега ни присно, во веки веков, блаженно почивших екзархов наших, Антима и Йосифа и Стефана, патриарси Кирила и Максима и всех от века почивших, архиерев, иерев, диаконов, монахов и православни християни, да поменет Господ Бог во царстве Своем, сега ни присно, во веки веков, Титоров,
дарителя и благоукрасителя и святаго храма сего, вси здет нуждающи ся, воющи и предстоящи люде, вас и всех благочестивих и православни християн, да помянет Господ Бог во царстве своем, всегда нини и присно и во веки веков. В този момент, по време на Великия вход, се разкрива единството на земната и небесната църква, на всички, които изпълват като Божий народ, като Божие изпълнение. Църквата тук и сега, във времето и в пространството, но и тези, които са преминали към небесната тържествуваща църква, тези, които са вече в Божието царство и участват в таинството на Светата Евхаристия по един таинствен и духовен начин в небесното Божие царство. Църковният хор от името на Божия народ изпълнява всички тези песнопения и възгласи заедно с свещенослужителите в Светата Божествена литургия, особено в тези тържествени богослужения на големите господски празници. Отново видяхме благословението, което митрополит Антони извърши с двусвещника и трисвещника. Сега ще чуем просителната ектения. За вече принесените дарове. Дякон Александър, протодякон Александър, изпълнява просителната ектения. По светем храме се ми зверю богобением и страхом Божиим кудящих вони, Господо, помолим се. В нея църквата се моли за всички вярващи, които са дошли в храма с страх Божий, вяра и любов. За да ни избави Бог от всяка скръб, гняв, беда и нужда. Сего совершенно, свято, мирно и безгрешно, у Господа просим. Да изпросим от Господа този ден да бъде свят, съвършен за всички. Ангела, мирно, верно, наставника, хранителя души телес наше, у Господа просим. Прощение, оставление грехов и прегрешений наших, у Господа просим. За упрощаване на всички грехове и прегрешения. Добрих и болезних душам нашим и мира мирове, у Господа просим. Всичко добро и полезно за нашите души и за мира в целия свят. Просим от Господа. Проче време живота нашего,
мир и покаяние скончати у Господа просим. Да завършим остантъка от нашия живот в мир и покаяние, изпросваме от Господа. Християнски кончини живота нашего безболезнен, непоститни, мирни и добро гответа на страшном судище Христове просим. Да се сподобим с християнски достоен, безболезнен завършек на нашия земен живот и добър отговор пред Христовия съд. Преблагословеною, славною Владичицу нашу Богородицу и пресну Деву Марию, со всеми святими поменувши сами себе и друг друга и весь живот наш Христу. Да посветим целия наш живот на Христа Бога. Да възлюбим един другиго, за да изповядаме в единомислие вярата в Отца и Сина и Светия Дух. Сега в Светия Олтар виждаме се извършва така наречената целувка на мира. Свещенослужителите целуват един други му своите рамене с думите Христос е между нас и отговорът е и ще бъде, с което свещенослужителите разкриват своето духовно единение и съслужение в Христовата църква като тяло Христово, преди да пристъпят към таинството на тялото и кръвта Христови, претворяването на хляба и виното в истински и действителни тяло и кръв Христови. Сега ще чуем символът на вярата. Светите дарове се откриват от големия покров. А предстоятелстващия произнася своята тайна молитва към Бога. Чуваме това музикално, речитативно изпълнение на 12-те члена от Никел Цариградския символ на вярата. Църковният хор от името на целия вярващ народ произнася символа на вярата. Виждаме проскинитария с копието от чудотворната икона Света Богородица Достойно Ест, дарена на храм паметник Александър Невски от Света гора по времето на
блажено почившия патриарх Максим през 2011 година. Стенописите с всички тези иконографски изображения на догматическите истини, които в момента църковният хор произнася за възнесението на Исус Христос, сядането му дясно отца, на отца. Стенописите в патриаршеския храм паметник Свети Александър Невски са изпълнени от най-големите български художници Антон Митов, Иван Мърквичка, заедно с руски художници от началото на 20 век, като Васнецов и други, които са носители така на най-високите образци на православната художествена школа и така наречения неовизантийски стил в православната иконография. Сега започва Евхаристиния канон, наречената анафора. Възношението, възнасянето пред Бога на принесените дарове и призоваването на Светия Дух за тяхното освещаване и претворяване. Благодат Господа нашего Иисуса Христа и люби Бога и Отца и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Чухме архиерейското благословение в началото на анафората. Горейме им сърцо. Да издигнем сърцата си към Господа. Вярващите отговарят: имаме ги при Господа. Да благодарим на Господа, да принесем тази благодарствена служба, това благодарение, което целият християнски живот трябва да бъде едно благодарение на Бога, но особено в Таинството Евхаристия, църквата в пълнота разкрива сърцевината и съдържанието на християнския живот и християнското богослужение, именно като едно тайно извършително благодарение. Боюще, вопиюще, взивающе и глаголюще. Сега ще чуем учредителните за Таинството Евхаристия думи на Исус Христос от Тайната вечеря. Едно събитие, което предстои църквата да отбележи с така тържествено възпоменаване през следващата страстна седмица на Велики четвъртък, но и на всяка една божествена литургия се възпоменава. Примите, дите си есте до моем, сеже за вило ми моем, воставление грехов.
вземете яще. Това е моето тяло, което за вас се преломява за опрощаване на греховете. Думите на Исус Христос от Тайната вечеря. Пийте от нея всички, съест кръв моя нового завета. Я же за ви за многие изливаемая в оставление грехов. Пийте от нея всички, това е моята кръв на новия завет, която за вас и за мнозина се излива за опрощаване на греховете. Митрополит Антоний посочи чашата с виното в тайно извършителното действие. Твоите дарове, които сме получили от теб, на теб принасяме за всички и за всичко. В този момент дяконът издига кръстообразно хляба и виното, поставени на дискуса и в чашата. И сега с издигнати към Бога ръце, свещенослужителите призовават слизането на Светия Дух. За да може със силата и действието на Светия Дух по време на така наречения епиклезис, епиклетична призователна молитва, и с това кръстообразно благославяне видяхме, църквата вярва, изповядва и учи, че в този момент се извършва тайно действието, тайно извършителното действие по освещаването и претворяването на хляба и виното, принесени на Светия престол в истинско тяло и кръв Христови, с които свещенослужителите и вярващите се причастяват в края на Светата литургия за обновление, очистване, изцеление и наследяване на Божието царство. Като истински действени членове на тялото Христово, като членове на църквата. Хор под диригентството на доцент Димитър Димитров, роден брат на негово святейшество, българския патриарх Неофит и дългогодишен преподавател по църковна музика в Духовната академия и Богословския факултет, ръководи и в днешното празнично богослужение. Църковния хор на Патриаршеската катедрала Св. Александър Невски. Зрядно, о Пресвете, пречисти и преблагословене, славни Владичице наше Богородице и Пресно Деве Марии, служителите произнасят своите молитви, благодарствени молитви.
в израз на благодарението за това, че Бог е удостоил тях самите и всички вярващи, целия Божий народ, да извършат това велико таинство на приношението, на възношението и претворяването на светите дарове. И сега отново се възпоменава цялата църква. Благославя се този хляб, който ще бъде раздаден след това на вярващите. Така наречената анафора, именно принесения в светия алтар и благословен. Святейшего отца нашего Неофита Патриарха Българского и митрополита Софийского, Святейший Българский Синод, их же даруй святым Твоим церквам, мире целих честных, здравих, долгоденствующих, право правящих Слово Твое. Високо преосвещеннейшего отца на нашего Антония, митрополита Западно- и Средноевропейского, Его же даруй святым своим церквам, мире цела, честна, здрава, долгодействующа, правоправяща, Слово Твое истини. Предстоятелят митрополит Антони поменава Негово Светейшество, българския патриарх, а другите свещенослужители в този момент от Святата Божествена литургия се молят и поменават Него пред Бога. Сега ще чуем молитвата Отче наш. И да будут милости великого Бога и спаса нашего Иисуса Христа со всеми вами. Святия помянувше пак и пак и миром Господу помолим ся. Отново чуваме ектения. Принесених и освещених честних даре Господу помолим ся. В нея вече се изразява благодарствената молитва за принесените осветени честни дарове. Яко да человеколюбец Бог наш приемя во свети и пренебесни мислени свой жертвеник, во ню благоукания духовного, возни спослед нам божественную благодат и дар Святаго Духа помолим ся. О, избавити ся нам от всякие скорби, гнева, беди и нужди, Господу помолим ся. Заступи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію. Не всего совершена, свята, мирна и безгрешна, у Господа просим. Ангела мирна, верна наставника, хранителя души телес наших, у Господа просим. И оставления грехов и прегрешений наших у Господа просим. Добрых и полезных душам нашим и мира мирови у Господа просим. Боже, время
дня живота нашего, в мире и покаянии скончати, у Господа проси. Христианские кончини живота нашего, безболезненный, непостидный, мирный, и доброго ответа на страшном судиште Христове, проси. Соединение веры и причастие Святого Духа испросивше, сами себе и друг друга и весь живот наш Христу Богу предади. Осуждено сме ти призивати Тебе, Небесного Бога Отца, и глагола Ти. Сега църковният хор изпълнява молитвата Отче наш от името на целият вярваш Божий народ, като благодарение пред Бога. Чухме молитвата Отче наш с нейните прошения за насъщния хляб и опрощаването на греховете. Глави вашия Господе ви преклоните.
занимаваме. Светинята е за светите. Чухме този призив. И сега при спуснатата завеса на царските двери, последованието на Светата Божествена литургия преминава към причестяването, подготовката на светите дарове за чина на причестяването. В момента в светия алтар се долива топла вода към приготвеното причастие в светата чаша, което изобразява и символизира вече присъствието на Светия Дух, благодата на Светия Дух в осветените вече и претворени дарове. И докато в светия алтар се причастяват по реда на тяхното старшинство в духовната йерархия, първо архиереите, след това свещениците, дяконите, църковният хор изпълнява специалните тържествени причастни песнопения, които в днешния ден отново изобразяват радостните възклицания на децата в Йерусалим, носещи палмовите клонки, приветстващи Исус Христос като очаквания цар от Давидовото коляно. Частните песнопения, също така в химнографията и духовните послания на тези църковни музикални творби се съдържа учението на Православната църква за празнувания празник, духовния смисъл на празнуваното събитие от земния живот на Исус Христос в светлината на свещената история на спасението на човешкия род, или по-специално духовното значение на приобщаването към тялото и кръвта Христови за спасението и освещаването на вярващите християни, за приобщаването им към пълнотата на живота на църквата като тяло Христово, пълнено с пребъдващия в нея Свети Дух след Педесетница. Исус Христос се възхвалява и прославя като царя на славата, който е дошъл, възседнал осле, по думите на пророк Захария, смирен, кротък, праведен, спасяващ, възседнал ослица и младо осле, както се казва в старозаветното пророчество на пророк Захария. Тоест Христос идва като цар на славата, като духовен цар от Давидовото коляно, който е цар в Божието царство на правдата, истински пророк, помазаник, княз на мира, а не земен цар, така както са го очаквали някои от юдеите в Стария Завет, и така както ще видим в следващите дни от Страстната седмица, от живота на Исус Христос, тези, които не приемат именно достоинството му на Син Божий,
на богочовек и не разбират месианското достоинство и месианското служение на Христос като изкупител, като агнец Божий, който взима върху си греха на света, а възприемат тези реалности на Божието царство по аналогията на земното царство. И затова и някои се съблазняват и не могат да приемат и разпознаят в лицето на Исус Христос очаквания Месия. Както и Юда Искариотски, за който чухме в днешното евангелско четиво, който поради сребролюбие загнездил се в сърцето му и неверието и невъзможността да възприеме духовната мисия на Исус Христос като изкупител, а очаквайки го като земен цар, отива и предава своя учител за 30 сребърника, нещо, което постоянно ще чуваме в молитвите, богослужението, химнологията, проповедта на църквата в следващите дни от Страстната седмица, седмицата, която възпоменава Христовите страсти, душевните и телесните му страдания, тогава, когато той е предаден, тогава, когато е бичуван, поруган, унижаван и накрая съден и разпънат на кръст от Пилат Понтийски, от представителя на земното кесарево царство, заедно с тогавашните земни управници в Юдея. Някой от тях представящи си земния цар, който трябва да господарува, да възстанови земното царство и неразбиращи дълбочината и божественото служение на Исус Христос, който се възцарява именно като цар на славата, победител на смъртта и на греха, а не в земния смисъл на думата, не според представите на така наречения политически месианизъм на някои от тогавашните движения. В момента се извършва чина на причестяването на свещенослужителите, а виждаме и вярващите дошли в храма в този момент. Отдават почет на празничната икона, поставена на видно и централно място в храма. А църковният хор изпълнява така наречения празничен концерт в този момент. Спаси, Боже, люди Твоя и благослови достояние Твое. Чуваме хоровото изпълнение на соловото изпълнение на един от изявените хористи в този наш най-добър църковен хор, Стефан Димитров. Църковните изпълнения, както стана дума, са от водещи православни композитори, български и руски, защото в Патриаршката катедрала Свети Александър Невски, както стенописите, са изпълнени от водещи български и руски художници, иконографи, в израз на този възпоменателен характер на храм-паметника, като паметник на българската благодарност, благодарността на българския народ към руските войни, паднали за освобождаването на нашето отечество. Според волята на българските дарители, които са учредили
така като дарители целия български народ, дарител за този величествен храм, най-големият на Балканския полуостров. И до ден днешен с най-високата камбанария, действащ храм, патриаршески храм, който за наша радост и през тези смутни времена на епидемията от миналата година и до днес продължава православното богослужение в него, за разлика от други поместни православни църкви, където с по-строги правила за ограничаване на достъпа на вярващите. Както и в храмовете на Българската православна църква в Западна Европа, където някои от тях са затворени в по-строгите условия на локдаун. Но за сметка на това, според благословението на Светия Синод, се засилва и телевизионното излъчване от Патриарската катедрала чрез Българската национална телевизия, а също така и дистанционното излъчване на богослуженията от официалните сайтове на повечето български митрополии и катедралните им храмове в големите български градове и по-малки енори, така че по-възрастните хора и тези, които са в рискови групи, да могат от своя дом да участват също молитвено в празничните богослужения. Със страх Божий, вяра и любов пристъпете, дяконът изнася светите дарове и призовава вярващите с дълбоко благоговение към светите дарове, със страх Божий, вяра и любов да пристъпят към това най-велико таинство. Че ти наистина си Христос, Синът на живия Бог, който си дошъл от грешниците да спасиш, който си дошъл от света да спасиш грешниците, от които пръв съм аз. Вярвам още, че това е, самото Твое пречисто тяло и това е самата Твоя драгоценна кръв. И тъй, моля Ти се, помилуй ме и ми прости прегрешенията, волни и неволни, извършени с думи или дело, съзнателно или несъзнателно. И ме удостойно усърдно да си причистя с Твоите пречисти тайни, за прошкане на греховете и за вечен живот. Амин. Ето пристъпвам към Божественото причастие, Създателю, да не ме изгориш с причащението, защото Ти си огън, който изгаря недостойните, но ме очисти от всяка скръбнота. На Твоята тайна вечеря за участник ме приеми днес, Сине Божий, защото няма да издам на враговете Ти тайната, нито целувка ще Ти дам като Юда. Но като разбойника Ти изповядвам, спомни си за мене, Господи, кога дойдеш в Царството Си. Причащението с Твоите свети тайни, Господи, да не ми бъде за съд и осъждане, но за изцеление на душата и тялото. Амин. Чухме така наречените предпричастни молитви, които църквата е отредила в всеки един момент, когато вярващите християни се подготвят и пристъпват към причастие, да бъдат индивидуално произнасяни от всеки един вярващ или да бъдат гласно прочетени, както беше в този случай, от името на вярващите, от църковно служител, от иподиакон или от свещеника, който причастява вярващите. В тези причастни молитви чухме отново това разбиране за пристъпване към трапезата Господня, участието в тайната вечеря, където църквата така приканва вярващите с тези думи: на Твоята тайна вечеря ме приеми, Господи.
като верен твой ученик, защото няма да те предам с целувката като Юда, а ще се обърна към теб с думите на разбойника от кръста. Спомни си за мене, Господи, когато дойдеш в твоето царство, с което виждаме отново препратката към следващите дни от Страстната седмица, предателството на Юда, което църквата ще ни припомни и на Велика сряда, на Велики четвъртък, Тайната вечеря, разпятието на Велики петък и също така, както чухме и в патриаршеското поучително слово за днешния ден, което през тази година Негово Светейшество, българският патриарх Неофит, се обръща във всеки един неделен ден по време на Великия пост със специално патриаршеско слово към вярващия български народ, към своето духовно паство. А също така през тази година от Софийската света митрополия бяха издадени няколко тома с всички негови патриаршески послания, поучителни слова и проповеди през тези 7 години от 2013 година, от когато той е избран и интронизиран като български патриарх, предстоятел на поместната българска автокефална църква и като духовен учител и духовен отец на всички българи в страната ни и зад граница, в задграничните епархии в Западна и Средна Европа и в Северна Америка, Канада и Австралия. Така че винаги тези слова от патриаршеската катедрала, произнесени от Негово Светейшество, са адресирани към всички българи, към целия български народ, който е в родината и зад, отвъд нейните граници, извън родината. Тези наши православни общности, които също в този ден се събират в православните храмове, там където това е възможно и достъпно заради по-строгите мерки в съответните държави, или пък заедно със своите свещеници извършват съборно молитвите по дистанционен път, както през тази година на епидемия се налага да се празнуват тези големи християнски празници. Днешният ден, Цветница, вход Господен в Йерусалим, вече ни въвежда и към следващите дни от Страстната седмица, Велики понеделник, когато Исус Христос изгонва търговците от храма, както посочи и митрополит Антоний в своето проповедническо слово, произнасяйки и патриаршеското поучение за днешния ден. След това с особен драматизъм са изпълнени всички останали дни, Велики вторник, Велика сряда. Дни от Страстната седмица, по време на които църквата ни призовава, доколкото можем, да присъстваме на църковните богослужения, за да слушаме тези евангелски събития, с които е наситено богослужението през тези дни на Великата седмица, евангелските четива за изгонването на търговците от храма, притчата на Исус Христос за мъдрите и неразумните девици, за молитвата и бдението, за милостинята и поста, за всички духовни добродетели, които християните трябва да придобият в тези дни като най-скъпоценен дар пред Бога,
с които да прославят и Спасителя. Събитията, свързани с предателството на Юда Искариотски на Велика сряда, който предава своя Господ и го продава, образно казано, за 30 сребърника на тогавашните юдейски власти, които търсят начин да го осъдят като размирник и богохулник и да го предадат на римляните, за да бъде той осъден на смърт според тогавашните закони в тогавашната Римска империя и римската власт в Юдея. Едни събития, които ние виждаме, се загатват още в днешното евангелско събитие. Появата на завист спрямо Спасителя и възкресения от него Лазар у някои от тогавашните юдеи, за разлика от тези, които се радват и чисто сърдечно прославят Божието чудо на възкресението на Лазаря, в сърцата на някои се загнездва завист, омраза, която ескалира и която виждаме във всички тези драматични събития от Страстната седмица. Но преминали през Великия пост, както църквата ни учи, възприели чрез покаяние, смиренно-мъдрие, молитва, милостиня към ближните, чрез дълготърпение, ние придобиваме и онази вътрешна радост, за която и в днешното апостолско четиво апостол Павел в посланието до Филипияните ни казва: радостта, която ни носи твърда увереност, вяра, надежда и любов към Бога и ближните, която ни дава духовна сила да разберем, да осмислим и да преживеем всички тези събития от Страстната седмица по един нравствено поучителен за нас и духовен, спасителен начин, за да може да виждаме силата и светлината на Възкресението и да не се опечеляват сърцата ни, както на апостолите, когато те са виждали разпятието на своя учител и Господ, когато от страх пред тогавашните земни власти, от недоумение, от смут в сърцата им, са преживявали трагично и драматично тези събития от живота на Исус Христос, които пък са спасителни за човешкия род. Апостолите са успели да проумеят всичките тези събития, както чухме и от днешното евангелско четиво, едва когато Христос се е прославил, едва в светлината на Възкресението, на победата на Спасителя над смъртта, на Неговото прославление, и едва когато те се сподобили с благодата на Светия Дух на Педесетница, както ни казва Свети Софроний Врачански в неговия неделник, чак тогава апостолите са успели да проумеят всичките тези събития, духовния им смисъл за спасението на човечеството, на които са били свидетели. Едва тогава са разбрали и духовния смисъл на влизането на Исус Христос с ослето в Йерусалим и са разбрали думите на пророк Захария, които се отнасят за Спасителя, за неговото смирение и за неговата кротост, и за това, че той идва именно като спасител и изкупител на човешкия род. Същевременно има и Божията сила, слава и величие на истински Бог и Син Божий. Спаси, Боже, Твоето паство и благослови Твоето наследие. Даде своето благословение митрополит Антоний след чина на причастяването на вярващите. Отново чуваме
празничните песнопения за днешния ден. За това как Христос като победител на смъртта е приветстван от децата и ние днес също се приобщаваме към тези славословия. Ни с Твоята слава и хваление, Господи, след като се удостоихме да се причастим с Твоите тайни. Сега вече чуваме благодарствени молитви на вече причастилите се вярващи, чието сърца са изпълнени с благодарност и прослава към Бога. Излезем с мир в сърцата си. Това са вече заключителните думи, заключителните молитви в Светата Божествена литургия. Господи, освещай на тяло плаващи, спаси людей Твои, благослови, достояние Твои, изпълнение, цикви Твои, сухрани, освети любещи, благолепи, дом Твои, готи, тъй Господ слави, Божествена Твои сила и достави нас, оплаващих на тяло, мир, мир, и то дарай цифра, чеши ещерико народу, и всем Христу, и мир, воинство, и всем людям Твоим, и ако всеко деяние благо, и всех дар совершенств и шест, сходяй от Тебе, Отца Светов, и Тебе славно, и благодарение, поклонение, посилай, Отцу и Сина, и Святого Духа, и прислуг, и во веки веков. Чуваме тези благословения в финалната част на Светата Божествена литургия, в които вярващите християни са призовани да излязат с този мир в сърцата си, който са придобили от благодатното им молитвено участие в Светата Божествена литургия и Таинството Евхаристия. Господу помо. Наши
наши городи, спасение Христос, истини Бог наш, молитва им пречистие, препорочите святия Своя Матери, свети славних и всеквалних апостол, свети славних и доброповедних мученик, преподобних и богоносих, отец наших, свети Грандов апостол, и свено Бобърско, си Методий, Кирилл, святаго, благоверного царя, Бориса Покреслина, Българского и живо, свети Отца нашу, примете архиепископа, Христово чудотворца, преподобного и богоносного отца нашего, Иоанна Постина, жителя Рилского чудотворца, святаго, благоверного княза Александра Невского, и ще посвети отца нашего Иван архиепископ Константина Градус, зато уста посвети ги правени богоотеци. Чуваме финалните заключителни думи и благословения от митрополит Антоний на днешната тържествена света божествена литургия. С това завършва и нашето пряко излъчване на днешното тържествено богослужение. Сега ще чуем многолетствието. Честит празник на всички. Бъдете отново с Българската национална телевизия и нашите преки предавания от храм паметникът Александър Невски. Честит празник! Митрополиту Антонио, преосвещеннейшему, епископу нашему Герасиму. Благодарим Господа.